Добро утро, машинки! Отново сме заедно и отново ще се пораздвижим. Днес ще използвам тези гирички, които са около килограм, и ще направя нещо базово, динамично, за да се поразсъдите с мен. Така, упражнението е следното. Ръцете ще стоят напред, краката ще правят ножичка напред и назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега ръцете продължават да бъдат напред, ножичката ще бъде на страни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Продължаваме. Краката са събрани и едновременно с двата крака ще скачам напред и назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ръцете продължават да бъдат напред, но вече ще скачам в страни с събрани крака. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Само по 10 повторения и доста така се усеща в раменцата. А си представете, ако правите по 30 секунди или го вкарате между някакви други упражнения, които правите днес, да речем, ще усетите много готино ефекта от тези упражнения. Това е, машинки. Живи и здрави, ще се видим утре. Чао!